Красота. Красивото животно заслужава да живее. И никой да не го хване. Да стане не 25 кг, бог само малко. Я пак го подигнах, нищо не, вече е във водата. Чакай да стана фронтално. Застани отзад малко се изтекли. Само гледайте за каква пила говорим. Чудовище Лох-Нес Арапайма. Арапайма от Пернишки окръг. Арапайма. Само вижте гърба отгоре. Гледайте за какво става въпрос. Това е начинът да ги намразим шараните. Ох, леле, ох, котио. Покажи му, я пак го дигни така нагоре. Чудесно. Пускаме го на свобода. 27, 28. Отивай. Огромно животно. Отивай да плуваш големите дълбини. Огромно животно. Пускаме го да живее. Айде, до ловището.